fotógrafa e красавец, Glenn. Да и теглят каруците. Не, не гледам това, някъде и така гледам от пашка. Единия вариант на нашия културен маршрут може да, може да е да хванем цигани са и такива каруци, такива каляски и да ги разведат на 12-те ни обекта. Ето ти една, един план за... Хем ще намерим поминък за циганите. Видиш сега колко добра идея. Колко не бе? Да, има звезда на чело. Той е приличен на кона на хипопотам. Бая да го охранили. Товарен кон. Тези с късите крака и голямото доловище са товарни, те не са за бягане, те са за плачене. Така. Те са различни бигове. Да. Различни поради, я гледай този обаче. Повечето са от тип товарни от този отбор. Он мисички с филно тяло голямо и къси крака. А тези, които са за надбягване бегачите, те са дългокраки и кръвчески. Хайде! Давай! Надо! Давай! Всички отидат на там почта. Не познава българския народ и даже за кой път тук ще речи, че той е баят черничък. Куневодите в момента са секира.
И ти ли на Тодоров, де са те сложили? Да се състазяваш барабар Петко с мъжете. Барабар Марко с конете. И той ще бяга и ще се състезава номер 3. И за трето място ли? Той ще ги надбяга всички. Възможно е. Външния вид лъжи. Кума на външния вид, той е много сладък външния вид. Да, да, ама искам да кажа, че понеже нисичък и за това хора не си няма, че няма. Кума или? Катурчен. Магара магарин. Магарин, човек. Не, аз съм